Здравейте на всички, аз съм Калян Productions и днеска ще правим един парко в Пирате PvP. Ето го опена с гъра. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Кача го, май. Не. Дай го качих меч, Не успях. Ще литна. Защо има да снимам с 10 флупаса изобщо? Браво. Някой минал джъмпа има награда. Да. Много лак е. Мина ми този лак. Yes. Защото се направих мъглата за малка. Клепе е готов. Добре. Да ми се. Симеон, ти не каза хай на YouTube. Каза. Ти каза ли? Той не може да се скочи. За да се запишеш на самолето. Не може да се скочи, бе. Кога е направо? Не може да се скочи. Как правилни са? Запис. 3-5. Нали пише, вече качих, поиска да ви клипа. Бе, попускам го, Не и аз. Сега не мога. Снимам аз. Този клип как го изтреляш, окайте ли? Аз ти казах, ама... Това настройки на канала ли беше? Майч, да. Не настройки на канала, бе! Къде? Боже, студио! Отидеш в... Сподели ми, аз не ти виждам! Там. Ето го. Изтруване, нали? Готово изтриг го. Вече няма такъв клип, не съществува, ето го. Тук бях. Тук, моля. Хоп. За малко. Ти биш яко. Не бях тук. Не. Ти ме печи. Не може да се скочи. Не може да се скочи. Не може да се скочи, баб. Може. Някой ще вмърля. Сега. По-късно. Не мога да скоча. Аз не съм снимал. Боже. Да. Виж какво направи. Скочих го. Не сега опено изгъра. Не искам един 6-1 сега. Не сега, бе. Ще стреля по сервото, приятелите. Това блоката няма да е махаче. Окей. Някой няма да маха. Добре, опена изгъра ще снима. Що? Кой ще снима? Ще снима. Само да снима, ли? Не е блока, нали? Какво да направя? Скочу го. Може да направя сайт на това сервото. Че аз мога. Лепники, нали? Не, webly.com, един по-хубав сайт. Направи за кандидатура. Чакай малко да оправя тук. Това е 50 места. Така, скачам го. Добре, това е тебе идеи. Това е Юи. Не може никой да пише на английски. Минах джампа. Добре. Добре, вау. Добре. Да, той лита. И дами и господа, това беше от епизода. Кажете бълва на YouTube. Бълва YouTube. Пишете го. Така. YouTube, те не ме ли чувал?
Все пак го напишете! Вижте! Вижте, едно зомби, много яко облекло има. И ви да, дами и господа. Хайде, чао!